Здравейте, приятели, ето ще се върнах от пътуването ми в Италия и Гърция и вече съм си в България, в прекрасни Смолен, на Смоленските езера. Предварително се извинявам, че звукът на видеото може да има малко проблеми, тъй като духа лек ветрец сме навънка. Също така сцената не е особено добра за снимане, но все пак природата си заслужава. Останете с мен, защото днес ще ви покажа доста интересен начин за аранжиране на наргиле. Няма да използваме коктейли, каквото и да било нещо специфично. Просто ще използваме едни топчета, които се продават в цветарските магазини, като еко почва. Те са на кисела вода и набъбват. Служат, освен че изглеждат уникално във вазата, служат и като естествен дифюзър и правят наргилето доста по-тихичко. Ще използваме също и ароматите на сен шиша, които напоследък пушат доста и съм изключително доволен от тях. Без никотинови са, много приятни, така че останете с мен, за да видите как се прави това наргиле. Използваме, както винаги, обикновена глинена чашка, най-обикновен тип с коронка метална. Развиваме наргилето, което е много удобно, тъй като е на винт. Има доста дебела тръба, което също прави дърпането изключително лесно, но има нужда от дифюзър, защото е доста шумно. С това в днешния епизод, освен за красотата, както вече споменахме, тези топченца ще ни служат и за естествен дифюзър на наргилето и ще го направят доста по-тихо. За да се надуят напълно тези топчета, ви препоръчвам да ги изсипете във вода и да ги държите около 5-6 часа, за да поемат възможно най-много вода и да се достигнат пълния си размер. След това просто ги изсипваме в наргилето. Заедно с малко вода. Както виждате обаче, в случая има много вода и трябва да изсипаме от нея, за да могат да се виждат топчета, защото като са потопени във вода, почти са невидими. Изливаме по-голямата част на водата. Ето толкова е достатъчно да излееме. Както вече виждате, топчета са доста по-видими и трябва да добавяме още от тях, но вече слагаме само от топчета без вода повече. Топчета фърчат навсякъде, ама това сте рисковете на професията. Продължаваме да пълним, не догоре, просто за да са достатъчно видими и да са малко над тръбата. Толкова е добре. Както виждате, имаме слой вода надолу и топчета отгоре. Водата е необходима все пак, за да може пушка да минава през нея, за да може да се филтрира добре. И е време да сложим самата тръба, като я слагаме с леко въртеливи движения, за да избегнем в случая някой от топчета да влезне вътре в тръбата и да я запуши. Тръбата е сложена. Ето и топчетата за красота и за дифюзване. Водата съвсем малко покрива края на тръбата и върху нея се виждат другите топчета, които са извън водата. Доста красиво изглежда и ефектно отстрани. Със сигурност привлича погледите. Време е да напълним чашката с ароматите на Сенс. Ще изпълним 50% диня и 50% пъпеш. Имат много богата гама от аромати. Както вече казах, са много качествени. Едно от нещата, които най-много ми харесват, е, че не завъртат главата, защото нямат никотин в тях. И са доста меки като аромат и се усещат натурално, а не като химия. Няма нужда тези аромати да ги накълцвате преди да ги пълните в чашата, защото са достатъчно ронливи. Просто вземате, разбърквате ги хубаво в пакетчето преди да започнете да пълните. Разбира се, защото се отеява на дъното сока. И поръсвате в чашката, така че да пропуска въздуха лесно. Пъпеше, сега остана динята.
всичките аромати, които съм пробвал тук, те са много свежи. И като стил се различават доста от Alpha Hair, но на мен, честно да ви кажа, ми харесват доста повече, тъй като напоследък Alpha Hair стана доста труден за намиране в България и 95% от Alpha Hair, които даже да не кажа 99,9% в България, които се предлагат са ментета. И шансът да се случи на много некачествено менте Alpha Hair е доста голям. Затова напоследък пуша главно Essence. Чашката е пълна. Остава да запалим въглените и да го пробваме. Въглените са вече запалени на моя газов купон. Използвам специални премиум въглени, които оставят почти никаква пепел, но запалват малко по-бавно от обикновените. Издържат обаче доста повече, заради което ги препоръчвам и съм страшно доволен от тях. Слагам чашка с тютюна, върху нея коронката и понеже си забравих щипките, се наложи да импровизирам и използвам две клечки, така че уменията ми с клечките за суши сега ще ги тестваме. Доста добър съм явно. Не са съвсем разпалени, но слагаме ги. Както обикновено ги слагаме в центъра на коронката, докато се разпали аромата и след това в последствие веднага ги преместваме в периферията на чашата, за да не прегорим аромата. Интересно при Sense е, че като се прегори, не започва да натежава така както Alpha Hair и да хваща за гърлото или пък да има толкова много вкусно изгоряло. По-точно аромата намалява. Така че все пак не го прегарите, много са хубави ароматите. Температурата дръжте умерена. И в случая използвам 3 въглена, които са напълно достатъчни. Само не забравяйте след като се разпали аромата да ги преместя в краищата, за да не прегори. Ароматите са изключително приятни. Свежи са. И много ми харесват. Както виждате, доста ефектно изглежда с топчета във водата. Особено като се дърпа. Доста интересно става. Още по-интересно става, когато вече сложите светлина под наргилето или ви е стъклено с място за лампа, тогава вече уникално започва да свети и изключително красиво изглежда. Характерно за Sense е, че изкарва доста плътен и много дим. В момента още не е разпален и малко трудно ще забележи това, тъй като сме навънка и има вятър, който издухва дима, но е доста плътен и вкусен. Изключително приятно и свежо наргиле. Не завърта главата, което е много хубаво за мен. Дърпаме в краищата въглените. И се наслаждаваме. Надявам се епизода днес да ви е харесал и да ви допада идеята. Ако имате въпроси, както винаги, пишете ми. Вече съм си в България, така че ще гледам възможно най-бързо да отговарям. Както винаги, бъдете живи и здрави и до следващия път.